бившия президент Доналд Тръмп се очаква да бъде изправен пред съда днес, според неговия защитник, в прецедентно съдебно дело с потенциал да промени американския политически пейзаж преди изборите до година. Тръмп стана първия бивш президент на САЩ, срещу когото е повдигнато обвинение. Това се случи в четвъртък, когато голямо жури в Манхатън реши, че има достатъчно доказателства, за да започне дело срещу него за тайни плащания на порнозвезда по време на кампанията му през 2016 година. Сега, за да коментираме темата, мой събеседник днес е Милен Кереметиев, бивш заместник министър на външните работи. Много ни е приятно, че приехте нашата покана. Сериозен проблем предизвикаха последните ситуации около бившия президент Доналд Тръмп. Как според вас това ще се отрази на неговото представяне за президентските избори? Всичко Съединените щати е шоу и трябва да бъде представено като такова. Даже и този процес видимо става шоу. Между другото, за да не се превърне в цирк и то на световната сцена, съдята по делото забрани новинарските екипи да използват своите камери по време на процеса, да го записват, да го предават на живо. Тоест, само 8 фотографа ще бъдат допуснати да правят снимки. Тоест, желанието и на медиите, а и на демократите да това да се превърне наистина в едно световно гледано реалити, няма да се случи. Така че всъщност делото ще бъде гледано в затворен кръг. А що се касае до самите обвинения, са 34. Вие правилно казахте, че е безпрецедентно това бивш американски президент да бъде обвиняем, но интересното е, че това не е федерален съд, който го обвинява и разглежда това дело. Това е щатски съд. Това е щата Нью-Йорк, всъщност. Каква е разликата? Това означава, че обвиненията не са повдигнати на общо федерална основа, а само в щата Нью-Йорк, и това решение би могло да бъде за щата Нью-Йорк само. Интересното е, че щата Нью-Йорк като цяло е антитръмп настроен, и кмета на щата Нью-Йорк е един от най-големите критици на политиката на Тръмп. Знае се, че и прокурора по делото е виден антитръмп представител. Интересна е една извадка, която американските медии публикуваха за настроенията в Съединените щати от обикновените американци. Те смятат, 60% смятат, че правилно са му повдигнати обвинения и трябва да му бъдат повдигнати обвинения, но 75% пък смятат, че това е политическо дело. И видимо е така, видимо е, че по-скоро политиката надделява в момента над, смятам, реалните обвинения, които му се повдигат. Каква е реакцията на опонентите? Ликуват ли в момента? Интересна е реакцията по-скоро на опонентите му в самата републиканска партия. Основните му конкуренти — Майк Пенс, Помпео, Ники Хейли и останалите, които се състезават с Тръмп за номинацията, за президентската номинация на републиканците, всъщност не използваха това негово повдигане на обвиненията за своята кампания. Тоест, те застанаха зад него по-скоро и казаха, че такъв процес е цирк, че е безпрецедентен, че това е пряка намеса в изборната кампания. Тръмп все още е изключително силен сред републиканците. След повдигане на обвиненията му, неговата подкрепа се вдигна до 54%. Кампанията му за следващите президентска надпревара за до година 2024 се увеличи с 7 милиона долара веднага след повдигането на обвиненията. Това означава, че колкото демократите се опитват да го наранят политически в неговата кампания, толкова пък републиканците се обединяват
по-скоро в негова защита. И другите кандидати, за които казах, по-скоро не искат да настройват републиканците, подкрепящи Тръмп срещу себе си. Биха чакали да премине това дело и ще повдигнат своите кандидатури заедно с тази на Тръмп вече в дебат, за да се види кой изважда по-добри предложения за развитието на Съединените щати и на Републиканската партия. Всъщност казвате, ефекта вместо негативен един вид оказва добра посока. Ще се отрази ли обаче от гледна точка на гласов подаватели това обвинение? Знаем, че Тръмп е известен с своите ексцентричност. Да. Дали това може да изненада всъщност неговите гласоподаватели? Все още има много твърда подкрепа президента Тръмп. Над 150 милиона американци продължават да смятат, че той е бил добър президент. Голяма част от тях също смятат, че неговото отстраняване от власт, т.е. изборите и смяната на избора на Байден е бил нечестен. Това показва едно много дълбоко разделение, което има между демократи и републиканци. Това число и обикновените американци. Настроенията са много поляризирани и според мен това повдигане на обвиненията ще още повече консервира републиканците. Това, което е интересно, е, че след връщането на Тръмп в социалните мрежи, той, знаете, че беше първоначално изваден от тях по принцип до живот, но вече е върнат обратно, неговата популярност продължава да бъде много висока. Така че аз не мога да направя прогноза дали той ще спечели президентските избори 2024 година, но със сигурност подкрепата за него не намалява. Точно обратното, както ви казах, вдига се пресред републиканците, готови са да финансират неговата кампания все повече и повече големи компании, което означава, че той ще бъде един от най-силните претенденти за изборите. Много е важно кой ще се изправи срещу него, защото ако Байден заяви желание за още един мандат, това би било огромна грешка за демократите. Всички положения трябва да се извади от демократите много силен кандидат за президент, какъвто в момента не е Байден. Рейтинга на Байден е от най-низките в историята на американските президенти. Точно това исках да ви попитам. Какви според вас са шансовете Байден отново да се кандидатира на фона на този рейтинг? По-скоро, според мен, трябва да бъде подтикнат да не го прави, тъй като той, ако се кандидатира, ще бъде от най-възрастните кандидат за президенти. Ако бъде избран отново, ще бъде най-възрастният президент в действащ в историята на Съединените щати. Не, че Тръмп е много по-млад от него, но въпреки това в момента Байден има много пропуски и е подложен на огромни критики в медиите в Съединените щати поради своята неточна адекватност. Основната тема, която ще се завърти за предстоящата кампания за президентски избори до година, ще бъде войната в Украйна. И тук ще бъде големия сблъсък между демократи, които искат да продължават да подпомагат Украйна по всякакъв начин, независимо от средствата и независимо от финансовите разходи, и републиканците, които пък са по-скоро на страната, дайте да направим проверка как се харчат тези средства, по какъв начин, дали свързани с корупционни практики, дайте да видим дали може да се преговаря с Русия, начинът по който Тръмп казва, че ако дойде на власт, ще спре войната в Украйна. Това е едно от много силно негово изказване. Така че следващите избори ще бъдат повлияни изцяло от това, доколко Съединените щати ще продължи да помага войната в Украйна. И тук сблъсъка ще бъде точно това. На продължаване на тази помощ, която се оказва безрезервна от Съединените щати към Украйна, или доста по-намалена, премерена, това, което иска да направят републиканците. Казвате, споменахте вече мнението на Тръмп, който заявява, че ако той така поеме юздите на Съединените американски щати, войната в Украйна ще приключи. Така твърди той. Това не е ли така едно пресилено предизборно обещание? Изобщо възможно ли е неговия избор да окаже положителен ефект относно тази война и относно настроенията между Русия и САЩ?
Винаги Тръмп има такива бомбастични изказвания, но нека да погледнем неговото президентство. Той беше президента, който се среща с и разговаря многократно с президента Тръмп. Той разговаря с севернокорейския лидер Ким Чен Ун. Това беше, мисля, безпрецедентна среща. Тръмп определя основният опонент на Съединените щати Китай. Там е цялата насоченост на американската външна политика според него и разбира се и военна такава. И по-скоро той би възобновил преговорите и разговорите с Русия, които в момента Съединените щати отказват. Вие видяхте, че има предложение на Китай 12 точки как да се спре войната в Украина. Да, в момента тя е неприемлива като решение, но въпреки това стои на масата. Съединените щати отказват категорично да преговарят, докато Русия не се изтегли от вече завладяните територии. Докато Тръмп по-скоро би започнал преговори, разговори с Путин веднага и това по-скоро наистина би извадило на дневен ред възможностите за прекратяване на военните действия и след това отрегулиране на конфликта в преговорен процес, отколкото на бойното поле. Два различни подхода и американските граждани ще трябва да изберат един от тях. Миналата седмица в рубриката ни Северна Америка в развитие също коментирахме с нашия събеседник Алекс Нестор този въпрос, като засегнахме и срещата между китайския президент и руския президент Владимир Путин. Тогава разисквахме, че тази среща е един вид брак по сметка. Какво е вашето мнение по отношение на тази среща и каква е ролята на САЩ като така геополитическа сила от тук насетне? Президента Байден го каза много точно още при започване на конфликта в Украина. Беше запитан дали Съединените щати биха се намесили пряко в военния конфликт, т.е. американски войски да воюват с руски. Той категорично каза, че американски войник няма да стъпи на територията на Украина, за да се бие с руснаците. Докато същия въпрос, който му беше зададен, добре, ако се наложи да се сблъскат с Китай за Тайван, дали САЩ биха влезли в пряка конфронтация и това военна с Китай, той каза да. Това показва доктрината на Съединените щати, които биха влезли в пряка конфронтация с Китай заради Тайван, но в никакъв начин не биха искали да се конфронтират с Русия в Украина. Това са две много различни политики. Смятам, че и за Байден Съединените щати конфронтацията с Китай е цел номер едно. Те поставят втората по големина икономика, 17-трилионната икономика на Китай, като най-голямата опасност и по-скоро искат да ослабят Русия в тази тежка и протоубийствена война в Украина, изразходвайки страшно много средства, но основната им цел ще бъде Китай. Така че, според мен, който да влезе в Белия дом, отношенията между Китай и Съединените щати ще продължават да бъдат като основни конкуренти, основни съперници и основни военни антиподи. А тъй като ни остана много малко време, искаше ми се да се върнем отново към сегашната ситуация с президента Доналд Тръмп. Какъв според вас ще бъде изхода от това дело, от тези обвинения и грози ли го президента Доналд Тръмп реална опасност да попадне в затвора? Не смятам, че ще влезе в затвора. Смятам, че Тръмп и неговите поддръжници ще използват максимално този процес, да намалят неговото значение изобщо, да му се подиграят, да кажат, че това са политически хватки, както каза още преди да пристигне в Нью-Йорк президента Тръмп, че това по-скоро са политически хватки. Но според мен в дългосрочен план това би наранило неговата кампания, подкрепата за него и наистина, ако до момента той е отявлен представител на републиканците за следващите избори. Тук не бих могъл да заложа на 100%, че той би спечелил, ако се изправи директно срещу кандидата на демократите, който и да е той, само да не е Байден. Защото ако е Байден, тогава Тръмп наистина би имал повече възможности, за да спечели отново Белия дом.
Много ви благодаря за този разговор. Ще следим развитието на темата и ще се радваме отново да ни гостувате в нашето студио. При нас в рубриката Северна Америка в развитие беше Милен Кемеджиев.